Здравейте, тиктокаджи, здравейте, колеогурбечи, здравейте и вие пътешественици. Готови ли сте да откриете и преоткриете столицата на Велика Британия? Ако да, пускай кафенцето и заедно с гурбечета към Лондон. Хади, баки! Виж сега, днес излитаме пак от едно такова малко летище. Летището на Мюнстер Оснабрюк. Това е летището там. А това е паркинга. Паркинга е много пълен, да знаеш. Айде, днеска те карам към столицата на англосаксоните. Ще се отбием и на посещение при фараоните в Лондонският музей. Обаче има един такъв мъничък проблем. Преди 6 часа са ни изпратили едно съобщение от Ryanair, че може да има някакви проблеми с полета за Лондон. Поводът, метеорологични условия. Щяло да вали дъжд с гръмотевици. Обаче днес дава 30 градуса. Откъде го изкараха това? Сега ще видим. Едно е такова летище, виж. Малко и празно. Къде е нашият полет? Парима, Лондон. 10:25. Виждаш ли го там? Мюнхен, Палма де Майорка, Малага, Корфу. И до остров Корфу има. Има и до Анталия. Какво ти трябва още? Айде и се качваме. Това е самолетчето ни. Как е, гурбечу, има ли страх? Остави страха, братко, ама направо се ужасявам. Обаче днес може да има турбуленции. Много и ветровито. Хайде, бисмилях, почва се. Айде, сме на летището в Стенстед. Го тук самолетчето ни. Чай сега имаме тук паспорти да показваме. Сега ще ти кажа дали ти трябват електронни визи или не. Миналия път някои бяха писали в коментарите, че не са проверявали все още. Тук има една машина, която ти чете паспорта и ти отваря вратата. Мен ме пусна, обаче синът остана. Той за първи път, когато беше дошъл в Англия, пак го бяха викнали там в специалната стая за разпити. Кой си и за какво си тук? Кога ще си тръгваш? Чай да видим какво са го питали. Чакаме и той. Виж сега какъв джумбюш става, ако не го пуснат. Гурбечето остава сам в Лондон. Пуснали са го. Сега да си обменим малко парички и да си купим един билет до Лондон. Защото летището е на около 50-60 км от Лондон. Това Стетнам, Метнам, нещо такова беше. Не обменяйте валута в ченч бюрата на летището. Давам му 100 евро, той иска да ми дава 61 паунда. Викам, трябват ми пари. Хайде, викам, поне 50 да ги разваля. Давам 50 евро, она вика 28 паунда мога да ти дам. Викам, дай си ми 50 евра, аз ще си ги сменя някъде другаде. Та сега останахме и без пари. Обаче си имаме револют. Хади, баки. Вътре в летището слизаш в едно такова подземие, за да минеш до автобусите там. National Express. Обаче ние сме с Флипко. Едно такова зелено там, виж. Тръгна преди малко. Ги тук, виж. Зеленте. Хайде. И сме в автобуса за Лондон. Искахме да платим с карта на Шпарка се, нали? Обаче не става, не прие нещо. Или беше единичен случай за мен. След това се наложи да платим с револют. Айде, и сме в Лондон Сити. Дай да ти покажа и военни хеликоптери над Лондон. Айде, бахим, добре дошли. Обаче има нещо в града, да знаеш. Иде още една партия. Ти лондонско такси. Да не кажеш после, че не съм показал. А ти на къде си тръгнал, гурбечо? Обикаляме тук и задните сокаци на Лондон. Хади, баки, дай да ти покажа и на тебе малко. Работата е сериозна, да знаеш. Или са тръгнали за Украйна, или за Израел. Както викат англичаните, what the fuck, ама. Или просто искат да кажат добре дошъл на гурбечета.
Дошли сме да снимаме такова. Чай. Сто процента искат да кажат добре дошъл на гурбетчета, видя ли? Наредили са се там като такова. Добре дошъл, гурбетчио, добре заварил. Искам да ти покажа. Ей, така ти показвам задните улици. След това ще идем към Биг Бен и другите атракциони там. Похапни една пица, после ще видим какво ще е. Айде, и сме в прословутите червени автобуси на Лондон. Да ти покажа тъй. Да направим едно турче на Лондон. Ние трябва да слезем на Музеум Стрит. Демек улицата на музеите. Ще те карам към Лондонския музей. Хайде, баки. Има едни такива светофари на улицата, виж. Там няма светофар, тук има. Айде. И те водя към Британският музей. Първо да те вкарам в едно такова магазинче. Червените телефонни кабини. По 3,40. Автобусите по 15 евро. Обаче всичко си имаш комплект. Червен автобус, телефонна кабина, Биг Бен е там по 10 евро. Красиво. Елизабет е там. Дай да видим ние дали ще може да влезем в музея сега. То на портала ни казаха, от тук са само тези с билетите. Вие трябва да обиколите отзаде там. Дай да го видим. Отзаде е входа. За такива като нас без билети. А отпред да са с билетите. Да го знаеш, ако идваш към Лондон. То не е и билети, ама трябва да си направиш онлайн резервация, разбираш. Тук нямам какво много да ти разказвам. Само мога да ти покажа. Защото не знам кое и какво е, братко. Но предполагам, че са неща останали от индианците. Томахавки, това, онова е такива работи. Ейте една статуя от маите. Дай да те сваля сега към Африка. Може да срещнем Шака Зулу тук. Такива шиеше баба ми на времето. От слама. Добре ще е да има някой да ти разказва сега кое какво е тук, ама. Интересни крънци, виждаш ли? Това са оръжията им. Виждаш ли палата там? Щитовете им. Резници, това оно. Това е Шака Зулу ще. Дай да видим, тук има нещо интересно.
разни фигури. Това са ги правили африканците, виж, сигурно. Са откраднати оттам. Знаеш, Англия и Франция са номер 1 в такива работи. Отиват, крадат историята на другите. Да идем да видим и египетските мумии и след това лека по лека да се изнасяме. Има много народ. Тук сме при мексиканците. Това са техните оръжия. Това са техните фигурки. Огърлиците им. А това са боговете им. Първо да идем да видим какво са откраднали от китайците. Виж, всички това са от тях. И никъде не видях да пише Египет, пък трябва да има мумии оттам. Обаче корейците и китайците са хора, които уважават историята си. Натам е пълно с тях, видя ли? Обаче при тях има само такова, кажи го, грънци, менци и такива работи. Предполагам и при китайците е така. Точно тъй. Аз вкъщи имам цял бюлюк такива. Обаче, естествено, тия, кой знае, са от кога и са оригинални. Тук има изписано на арабски и китайски. И идваме най-интересното. Мумии от Египет. Дай да видим, ще може ли да намерим нашия човек Рамзес. Това е история. Това, което е излязло от гробниците в пирамидите, е тук. Тук е фамилията на кой знае кой фараон. Тук са баш таквото. Баш мумиите. Виждаш какво става. Чай да видим, ще може ли да ги познаем. 230-250 години преди новата ера. Демек на 2300 години е това. Предполагам. Някой ще може ли да ми разчете какво пише тук? Има ли някой известен сред тях? Това е Тебес. Либийският период.
Сега това е гръцкото и италианското. Сменяме епохите. Сменяме империите, пардон. Моля, не ги пипайте. Окей. Открито в Фалтерона, Италия. Обаче и те си имат такова, виж. Мумии, саркофази. Айде. Кажи довиждане на Британският музей. Изморих се, Владо. Има много народ.